Депутатите обсъждат на първо четене бюджета за до година. Според управляващите, разчетите гарантират стабилност, реалистичност и резултати. Опозицията нарече парите за 2016 година бюджет на мизерията. Велина Сашева следи заседанието. Добър ден, Велина. Добър ден! Бюджета на възможното, както го защитиха управляващите, може и да не бъде прият на първо четене. Партньорите от Патриотичния фронт се ядосаха, че в залата има малко министри при обсъждането на най-важния финансов закон за годината. А в него пише: до година икономиката ни да порасне с 2,1%, а дефицитът да бъде 2%. През 2016 страната ни трябва да може да тегли нов дълг до 5 милиарда и 300 милиона лева е заложено в проекто бюджета. Опозицията нарече бюджета бюджет на главоломния дълг. Аргументите от трибуната сега. Бюджетът за 2016 година е съобразен с реалността. Той е функция на това, което създаваме и дава достатъчно възможности държавата да изпълнява своите функции. Чух много критики към проекто бюджета. Някои от тях рационални, други открито популистски и рационални, използващи инструментариума на демагогията и лъжата. Но те, колеги, няма да ме разколебаят в увереността, че сегашното управление е добро и начинът, по който се харчат парите на данъкоплатеца, е по-добър от преди. Наистина има увеличение на разходите с 2 милиарда. За сметка на 5,3 милиарда външен дълг или по 740 лева на всеки български гражданин. Слагаме към това винетките, слагаме градините, слагаме увеличението на социално-осигурителните вноски на земеделските производители, бюджет, който стабилизира бедността, бюджет, който не държи никаква сметка за тежката демографска перспектива пред България. И какво? Финансовия министър се опитва да свърши работата на отрасловите министри. Няма как да я свърши. Бламирането на реформата го правят основно министрите от коалиционния партньор, от реформаторския блок. Думата бламирам идва от блам. А блам означава свалям от власт чрез гласуване. Изводите за мандатоносителя.